За първи път Медицинския университет Варна провежда електронни изпити за чуждестранни кандидат-студенти за англоязичната програма. Интересът към Варненския медицински университет е традиционно висок и създадената извънредна ситуация не променя това. Изпитът е запазил формата си. Включва модул по биология, модул по химия и изпит за владеене на английски език. Във връзка с COVID-19, Медицинския университет Варна провежда за първи път електронни приемни изпити за чуждестранни кандидат-студенти по биология и химия на английски език. Със специалност медицина и дентална медицина, както и фармация на английски език. Изпитът е изключително интуитивен. Приложенията, които използваме, са Blackboard и WebEx. Медицинския университет Варна е взел всички мерки, за да осигури безопасно и точно провеждане на изпитите. Продължителността на всеки от модулите е по час и половина. Със всеки от кандидатите разговаря квестор, към който могат да бъдат отправени запитвания. Спазени са всички мерки за запазване на анонимността на кандидата и от друга страна за предотвратяване на опити за преписване. Към нас се обръщат кандидат-студенти от цял свят. Интересът е изключително висок. Предстоят класирания. Медицинския университет спазва своята мисия и цел да осигури максимално качество на своите кандидат-студенти и студенти при спазване на изключителни мерки за сигурност и безопасност. Във Варненския медицински университет учат близо 6000 студенти. 1700 от тях са чуждестранни от повече от 45 държави от цял свят. Електронни изпити за англоязичната програма ще се провеждат периодично. Актуална информация се публикува на страницата Admission на сайта на Медицинския университет Варна.